Преди по-малко 4 месеца, уважаеми зрители, бяха актуализирани санкциите за шофьорите, употребили алкохол и дрога. Сега, след злощастния инцидент с колегата Милен Цветков, държавата въвежда и предвижда нови по-тежки наказания за шофьорите, каращи под влиянието на алкохол и опиати. Ще имат ли ефект обаче новите по-сурови глоби или ключът към успеха в битката с войната по пътищата се крие някъде другаде? Това ще коментираме в следващите минути от предаването с автомобилният експерт и рали-менеджер Владимир Гатев, който вече е на пряката ни телефонна линия. Добро утро, господин Гатев. Добро утро. Много пъти с вас сме коментирали темата за войната по пътищата, която така отново изплува на дневен ред след жестоката катастрофа с нашия колега Милен Цветков. Това, което вчера стана ясно, е, че държавата предвижда ново увеличение на глобите за пияни и другирани шофьори, като се очаква минималните наказания да са лишаване от свобода от 1 до 5 години и глоба от 2 до 10 000 лева, с по-високи при повторни нарушения. Очаквате ли обаче това да има някакъв ефект сега? Ние от доста време коментираме с вас, за съжаление, когато стане някакъв такъв случай или когато има някакви нови законодателни идеи от страна на управляващи за така наречената война по пътищата, и виждаме, че често казано голям ефект няма. Това, което в последните дни ми направи впечатление, е, че така и като помислих доста по темата, излиза, че така нашите наказания стават все по-сурови и по-сурови, но като че ли няма кой реално да ги приложи. Защото примерите са много в тази посока. Стават такива инциденти, виждате, за съжаление, това, което случи с Милен Цветков, това не е единичен случай, няколко дни по късно, даже ако може би бяха и 24 часа, подобен тип катастрофа се случи на един от изходите от София. За щастие тогава нямаше всяко толкова фатални последици. Но въпреки тези наказания, виждаме мисловите опити на адвокати и на хората, които причиняват подобен тип инциденти, да търсят смекчаване вината, да се опитват по всякакъв начин да намалят своето наказание, и за съжаление виждаме, че правораздавателните органи, които трябва да вземат решение каква е вината и какво трябва да бъде наказанието, постановляват, меко казано, неадекватни наказания за подобен тип инциденти. Не може, когато си отнел човешки живот, дали по непредпазливост, дали заради употреба на такива стимуланти, да получаваш 3 или 5 години затвор. Просто изстрелваш от лицето на земята един човек в смерти му. Така че за мен наказанията и сега не са малки, но реално не виждам по какъв начин да се прилагат адекватно, за да постигат своя ефект. Тоест липса на наказуемост, може би. Аз наистина не мога да си обясня как може да има хора, които да отсъждат, че такова деяние може да бъде равностойно на едва 3 или 5 години затвор. Всички знаем и начините реално един такъв човек да излезе доста по-рано от затвора. Така че това според мен не е адекватно в случая и създава едно такова чувство в хората на неудовлетвореност от тези мерки, а пък в недобросъвестните хора и водачи пък създава едно усещане за възможност да се измъкнат от такава ситуация, което не мисля, че е добре, както като пример, така и като, как да кажа, като справедливо за това, което са причинили. За наказуемостта, да, а достатъчно ли е контрола според вас, господин Гатев? Защото говорим за глоби, които така се увеличават. Ето, през 4 месеца, буквално в началото на годината, отново бяха актуализирани глобите, сега отново. Но тук не изниква ли въпроса и за контрола, който все пак осъществяват от пътна полиция? Може би той трябва да бъде по-засилен. В последните дни се натъкнахме на един случай, който меко казано ме шокира. Става дума за нарушител в Пловдив. Той така мисля, че по
националните медии придоби популярност. Човек, който един път е засечен с 120 км в час в Пловдив, от булевардите, засечен е с камера. След това повторно е засечен отново със същата скорост, което е просто брутално нарушение. Тук не говорим за 10 км отгоре или 20 км, тук говорим за два пъти и отгоре скорост, която е над разрешената. Нали, по всички така свидетелски показания става ясно, че горе-долу така е била и скоростта при инцидент с Милан Петков. И какво щеше да стане, ако този човек беше предизвикал пътно-транспортно происшествие с друг автомобил или не дай се Боже с пешеходци. И този човек един път нарушава правилника и то брутално го нарушава, заснет е от камера и отново е заснет и наказанието му, доколкото разбрах, ще бъде 700 лева отнемане на книжката за 3 месеца. Което е просто абсурдно. Този човек при такава скорост в града трябваше по най-бързия начин да се установи номера му, да се направи издирване и да най-малкото да бъде арестуван, защото това дори първото нарушение е абсурдно, а вече второто, което се случва само няколко минути или часа по-късно, показва, че този човек просто кара по този начин. Да. И докато няма такава репресивност прямо такъв тип водачи, които са изключително недисциплинирани и най-нагло показват законите, няма как да очакваме, че може да има някакъв ефект за справяне с тази ситуация. Между другото, това, което се заговори вчера също покрай темата за по-суровите глоби, е да се глобяват нарушителите на база доходите, които имат. Защото, нали, казахте 700 лева, но за някои 700 лева може нищо да не означават. Нали, казано образно, вълха ги охапава, докато други могат така сериозно да им бръкнат джоба. Може би пък и това би било така една мярка, която да... Подобно, тъй като миналата година ми се наложи да пътувам в Финландия, там нямаш, как да кажа, дори не си помисляш да надвишаваш скоростта. Първо, при тях е много развита, добре развита мрежа от стационарни и мобилни камери в полицейските автомобили. Второ, при тях глобата, доколкото разбрахме от разговори с местни жители, се формира точно на процент от годишният доход, който е деклариран. И само за пример ще дам Руснак, доколкото разбрах, който е нарушил с доста сериозно, мисля, над 30 км в час ограничение, е трябвало да плати над 200 000 евро глоба, тъй като неговия доход, който, нали, те са проучили, е бил доста сериозен и трябва да плати процент от него. Така че направете си сметка, ако трябва човек да се бъркне с процент от годишния си доход, дали всеки ще бъде така склонен да пренебрегва мерките и правилата за движение. Може би наистина е добре да се погледнат тези модели от други държави и примери, защото този пример с Финландия е изключително интересен наистина. Сега нещо, за което и с вас сме коментирали, когато се говореше отново за шофьорските курсове, за промените и така нататък, за младите шофьори като цяло преди време. Една такава хипотеза имаше за това младите шофьори да не карат мощни автомобили. В случая с инцидента с колегата Милен Цветков е младият Кристиан е карал доста мощен автомобил. Смятате ли, че това също би ограничило до известна степен инцидентите на пътя, ако младите шофьори не им се предоставя възможността да карат така по-мощни автомобили? Ами, честно казвам, от този конкретен случай мощността на автомобила според мен не е била толкова определяща. Реално говорим за, може би, за, не знам, нали, ще си изясни точно какво е предизвикало от това поведение и резултата, нали, от него. Но тук трябва да има подобен тип ограничение.
Макар че реално с всеки един автомобил, независимо от неговата мощност, дори с малолитражен автомобил, може да се развият сериозни скорости и да се доведе до тежки инциденти. Както не веднъж сме коментирали, според мен трябва да се работи с съзнанието на младите водачи, не само с уменията им за управление на автомобил. Разбира се, те са ключови, но трябва да се работи реално и върху психиката, и върху менталитета, тъй като виждаме, че основният проблем се оказва, че освен в някои ситуации липсата на умения, които водят до катастрофи, виждаме, че и менталитета на управляващите автомобили им позволява да правят брутални нарушения с идеята, че нали, няма да им се случи нищо или че им се размине и така нататък, което е изключително грешно. Просто имаме някакъв късмет, може би до момента, че голяма част от тези недобросъвестни шофьори не предизвикват, нали, не се случва нищо, но виждате, че просто един случай с по-известен човек, какъв обществен отзвук предизвика, пък случаите на такива инциденти не са никак малко. Не са малко, за съжаление, да. Така че, според мен, освен уменията, освен може би тая мярка, която може би трябва да се приложи, за да видим какво ще се случи, трябва да се помисли сериозно за работа с психиката и менталитета на моите водачи, тъй като това е може би доста по-сериозен проблем от всичко останало. Със сигурност е така, господин Гатев. Сега, между другото, в условията на пандемията спорт по света няма, с някои изключения. Каква е ситуацията в автомобилния спорт и какво правят пилотите и екипите в тази ситуация? Да, за съжаление, пандемията стопира почти всички спортни активности, включително и моторните спортове. Ние като държава не правим изключение. Имаше няколко планувани за момента състезания през месец април, които бяха отменени или отложени. По всичко изглежда, че Рали България, което беше за първата седмица на май, също няма да се проведе. Оттам нататък вече не знаем какво точно ще се случи. За съжаление, Автомобилната федерация на България, която в момента администрира спорта, поред мен прекалено рестриктивно отмени доста състезания и то ключови състезания, без да включая и Рали България, без да направи опит да потърси дати в по-късен период на годината, както правят всички останали организации. А то е отменено всъщност, без да има дати за следващото провеждане, евентуално? Да, те директно го заявиха, както него, така и Рали Сливен, директно ги отмениха, което за мен е, да не кажа скандално, но силно, силно смущаващо. Тъй като всеки един организатор, дори на кръговата световния шампионат, дори на равностойни ралита по ранка като нашето, си търсят дати за втората половина на годината, докато ние директно ги отменихме. Така че, честно казвам, не знам какво точно ще се случи в България с автомобилния спорт през тази година. Положителното е, че така подехме една инициатива за виртуален шампионат, което стана доста модно между другото в последните седмици. И доста от реалните пилоти така се включват в виртуалния рели шампионат. Над 120 човека имаме, които са се записали. Вече сме провели няколко кръга. По средно 70-80 човека на кръг участват. Така че уплътняваме времето. И пък това е една така добра възможност да развиеме и този тип дейност, тъй като Международната автомобилна федерация СИА ще обръща така все по-сериозно внимание на електронните спортове и това е така добра основа ние да създадем нещо, което е конкурентно на чуждестранните формати, така че за момент сме се концентрирали върху виртуалните шампионати, надявам се след юли месец да имаме вече реални състезания, които да наблюдаваме. Да, всички се надяваме наистина нещата да се нормализират. Може би в края на нашия разговор, господин Гатев, един призив към хората. Нека да бъдем отговорни, нека
когато се качим в автомобила, да сме наясно, че това е може би най-опасното нещо, което ще направим през днешния ден. Нека да не забравяме, че има освен нас и други хора на път, има пешеходци и нека да си представим за момент какво би се случило, ако загубим любим човек по този начин и да не позволяваме емоциите и така ненужния ентусиазъм да предизвикат подобен тип инциденти, защото достатъчно много негативни неща се случват в момента по света, за да си позволим да бъдем безотговорни към нещо, върху което имаме контрол. Прекрасни думи за финал, господин Гатев. Аз ви благодаря изключително много за това включване, за интересния така коментар и анализ на ситуацията. Действително вярвам, че много хора ще си вземат поуки от тези думи, защото, както казахте, много неща, не само едно или две, трябва да се променят, за да се преборим с войната по пътищата. И на държавно ниво, и менталитета на самите шофьори, изобщо много са нещата. Да се надяваме, че ще дадат по-добри дни в това отношение. Дано. Благодаря ви, Аза. Благодаря и аз. Желая успех и здраве. Уважаеми зрители, чухте какво сподели Владимир Гатев, автомобилен експерт и рали менеджер. Освен държавата, освен санкциите, които се увеличават, трябва да има наказуемост в крайна сметка, по-голяма наказуемост. Глобите да отговарят така на доходите на хората. Финландския модел, много интересно, което сподели господин Гатев за финландския модел, като там процент от доходите на хората отиват за глоба, ако нарушат правилата. Така че, когато ти бръкна дълбоко в джоба, надали ще нарушаваш правилата следващия път. Но пък и все пак не само заради санкциите или парите, драги зрители, все пак да осъзнаем, че тук става въпрос за човешки живот, защото карайки с 120 км в час, минайки на червен светофар, не спазвайки правилата за движение по пътищата, рискуваме не само нашия, но живот на други хора, така че наистина трябва да бъдем отговорни и манталитета също трябва да се промени в някаква по-положителна насока.